драматичност, морета безкрайни от суета, в реалист духовна анемичност и две вериги нищета. Гори от пошлост вместо дървета, градини от кич вместо цветя, и в тая безвкусица общо приета очакваш да падне щастлива звезда. Питаш ли днес къде са звездите със стойностни мисли и светли дела? Питаш ли как се дарява на злите любов, топлина, светлина? Гледат завидно се в чужда паница, колко загубено време това. Как мъже жена от завист скрита се пробужда и става светла звезда. Стига си питал и тези са важни,